Сега ще изтеглим мини компютърни тон колонки. Ето, ще вземем сега имената на всички записали се. Ще бъдат поставени в random.org. Поставяме ги. Разширяваме списка, за да може да видим всички записали се, 173 участника. Така. И започваме лекичко да покажем всички, за да може, ако някой има някакви претенции, че не е бил записан, да може да провери видеото. Така. Ще сме стигнали додолу. Така. Сега даваме да се изтеглят и човекът, който ще бъде най-отгоре, той ще спечели, след което ще се свържем с него на лично съобщение в сайта. Ами успех на всички и да видим какво ще се случи. 3, 2, 1. Ами Blade 1980 от всички 173 участника печели мини тон колонки. Честито и очаквай да се свържим с тебе за повече яснота и данни как да си получи наградата. Благодаря, това беше от мен Винисиус. Лека вечер!